Здравейте хора, аз съм Гоп. Днес ще играем 11 епизод на Clash Royale. Да започвам. Да знаете, че 10 епизод, без да искам, съм се объркал и съм казал 11 епизод. Добре. Този епизод малко ще играем една битка, като гледам. Започнем. Добре. Игра срещу Пека Конинг. И по 6 лева. О, леко за всеки хора. Много хора, вижте този 6 лева. И ако го биеш, направо ще бъде про. Ако бия някакъв на 6 лева. Къде идва окорята, само като ме удари и ми чупи цялото. Това е! Трябва да им бия замъка хора. Хора, това е голям момент. Идиот, какъв е този скелет? Ще те бия. Казвам ти, ще те бия. Ще те бия. Бум. Не, бум. Съдрай, ще ме го убивате. Той беше само за стая много ти. Бейби Драко на 1 милиард години. Трябва да се справят с тази лесна задача. Запили сме го. Хора. Това няма там снайпер. Беше абсолютно силен. Ето го! Не. Какво ти е? Скоро. Няма ли да спре? Давай, принц! Давай, Бейби Дракон, всички разчитат на вас. Хора, про! 1/4 левел да бие 1/6 левел. Беше трудно, Пека Конинг. Признавам, беше много добър. Ама те бих. О! Добре. Не да видя кога ще ми стане трета арена. Трябва да събера 800 на 626. Още малко. Добре, хора, смятам това е да е за клипа и това от мен. Не забравяйте да дадете палец нагоре.